удоволствие да ви демонстрирам почти готовата му конструкция и почти завършения му вид. Както виждате, всеки камък е на мястото си, спазени са абсолютно геометрично всички детайли. Всеки един камък, както казахме преди време, на своето място. Това е геометрията на сухата зидария. Всеки камък се вклинява в другия. Тук не говорим за калибровани камъни, а говорим за различни по размер и форма камени късове. И който няма геометричен модел на мислене, не може да губи този пъзъл. Важна особеност при този довар е, този тип довар е съответно вертикалата. Ако е еднолицев, камъните се подравняват с лице към лицевата страна. В случая тази част той е еднолицев. От тук нагоре той ще бъде двулицев и камъни ще се подравняват съответно от едната и от другата страна. За целта сме пуснали съответните канапи, които са подравнени в двата края. От тази и от другата страна. За да може камъните да бъдат равномерно разпределени в тази равнина между двата конеца. Нуждаем се от един по-тежък чук за наместване на клиновете и един обикновен левел. Както казахме, най-напред се слагат големите късове, защото са тежки, физически е невъзможно да бъдат повдигнати от сам човек. Както виждате, тук са положени вече няколко от тези големи камени късове, както този, този и този. Съответно те се равняват по лицето с тяхната най-добра страна, така нареченото лице на камъка, лицевата и равна страна, за да може да стане красиво и естетически издържано. Благодаря ви от сърце!